Дзами, само преди 2 седмици ти беше на ръба на оцеляването, както и на ръба на решението да напуснеш острова по своя воля. А днес, 24 часа преди финалната игра, ти имаш 22 гривни. Дзами, заслужено, сега ти ще бъдеш играчът, който ще получи последната зелена гривна на острова. Ела да си я вземеш. Благодаря. Честито, Дзами. Играчи, днешният предпоследен ден в играта е на път да се окаже последен за една голяма мечта. Амбицията на златното момиче Бистра беше класиране за финалната игра. Но ето, че днес приказката ѝ е на път да приключи. Бистра е единственият безгривен играч. Време е да я посрещнем тук, за да разберем съдбата ѝ. Здравейте! Бистра, днес беше изключително тежък ден за теб. Първо ти се наложи да се разделиш с Майя, а сега си на път да я последваш и да напуснеш играта. Искаш ли да кажеш нещо на хората тук? Искам да им благодаря за споделените емоции, за моментите, в които сме се смяли и плакали заедно. И умната. Това е всичко, което искам да им кажа. Кратко, но изчерпателно. В такъв случай време е за последния въпрос, който задаваме винаги преди да се разделим с някой тук. И така, има ли някой сред вас четиримата, който желае доброволно в този етап на играта да напусне острова на 100 гривни, да дари гривните си на Бистра и по този начин да я остави в играта? Не? Дзами, сигурен ли си? А не... Защо го правиш? Кой се отказва преди финал? Кой си дава гривните на жена? Дойдох тук, за да разбера колко съм добър в индивидуалната игра, докато си в колектив. И колко съм добър в колективната игра, докато аз сам съм индивидуалист. Бистра е човек, който допълва тези мои черти, а те са да оставиш добър пример. Смятам, че примерът, който дадох, е жесток, но искам тя да го продължи, защото първо е една прекрасна дама, второ, тя е пример за абсолютно всички жени, майки и деца, които искат да направят нещо сами. И искам да кажа нещо много важно, което важи и за мъжете. Един мъж се познава по 4 неща. Тези 4 неща са мъжката дума, държанието към жените, държанието към децата и държанието към животните. Това е всичко, което искам да кажа. Много ми хареса. Много ми хареса постъпката на Дзами и мога само единствено да му кажа поздравления. Знаех си, че е добър човек. Вярвам, че с тези гривни, които ти давам, ти ще продължиш завета, за който си тук. А то е да дадеш един гениален пример на абсолютно всички, че една жена може да е на върха сама, но може да е на върха с помощта на приятели и на мъж до себе си. Ти доказа на абсолютно всички ни, че можеш да ядеш пясък редом до нас. В същото време след това можеш да се прибереш, да изчистиш, да сготвиш, ако искаш. Показахте с Майя двете, че вие сте майки орлици на абсолютно всички. И показахте една игра достойна, която аз искам ти да продължиш утре. Искам ти палци. Искам благодаря, че повярва в мен. Наистина вярвам в теб. Аз се смятам за достоен играч. Ти си още по-достойна. И пожелавам утре да ги биеш тия там. Съжалявам, момчета. Да оставам. Благодаря ти. Успех ти пожелавам. Аз не мога да се вярвам каква жертва правих, наистина. Бистра е тук с ясна цел, с мисия. Въпреки материалния свят, в който живеем, въпреки всичките материални блага, които всеки иска да има, и въпреки това, че хората забравят за ценностите и за добрия пример, тя е тук напук на всичко това,
и иска да покаже с истинската си честна, точна и пряма игра, че можеш да стигнеш до финала и като си добър. Беше много приятно, момчета. Не. Знам, че имаш рани по гърба. Беше много приятно. Браво. Това нека си остане тук. Адмирации. И пожелавам на всички, които гледат това, са стигнали до тук, да усетят, ще им бъде много трудно емоцията, която ние сме преживели. Но ви пожелавам да имате възможността да сте тук някога и да го изпитате това цялото нещо, защото това е най-голямото училище, в което аз съм бил. Браво, Дзами, изключителна доблестна постъпка, просто камък ми падна от сърцето, защото въпреки, че днес знаех, че взимам правилно решение, бях изключително натъжен от развоя на събитията. Бистра, ще трябва да свършим някакви официални неща. Снимката ти седи в момента на сектор Безгривен. Вече няма място там, вземи я и я служи там, където са твоите хора от ще кажа, че следващия човек след малко, който повярва в мен, е Дзами. И ти благодаря, че ми даваш шанс в играта. Наистина, искрено ти благодаря. От това по-богата не мога да бъда. Това е точно това, което се случи тази вечер. И няма да го разочаровам, обещавам. Няма да го разочаровам. С постъпката на Дзами в момента официално закриваме лагер 1, по-известен също като нумеролозите. На финала отивате само 2 лагера, но аплодисментите наистина са за всички от лагер нумеролозите и последния представител Дзами. Дзами, ти напускаш острова на 100 гривни точно преди финала. Участието ти в това приключение обаче остави ярка следа. Благодарим ти много. А аз лично ти благодаря за усмивките всяка вечер. Лодката те очаква. Благодаря, лека вечер на всички. За мен беше чест и удоволствие. За нас също. Успех! Хубав път! Благодаря! Тази вечер аз печелих най-важното нещо. Успях да преглътна егото си и да се откажа от парите, а бях на крачка от тях. Най-голямата ценност, която мога да предам и за която говоря, че съм спечелил, е примерът, който трябва да оставиш след себе си. Парите са нещо материално, много важно, нещо без което не можем, но следата, която оставяме, променя света. Пореден житейски урок и се надявам и момчетата да са го усетили. Това мъжка постъпка беше това.